Здравей! Днес искам да ти покажа един трик как да вдигаме число, което завършва на 5 на квадрат. Много е лесно, много готин трик. Какво правим? Нека обясня. Първо не гледаме петицата, гледаме всичко, което е преди нея. В този случай е 1. 1 умножаваме последващото число, което е 2. И резултатът 2 пишем тук и след това добавяме 25. Така че 15 на квадрат е 225. Хайде да видим следващото. 45 на квадрат. Не гледаме петицата. Имаме 4. Умножаваме последващото число, което е 5. Това е 20. 20 пишем тук и добавяме 25. Хайде да продължим. Нека се пробваме с кое? 65. Да кажем на квадрат. Какво имаме? Пред петицата стои шестица. Шестицата умножаваме последващото число, което е 6 по 7. Ще се получи 42. Това 42 отива тук и добавяме 25. Хайде да стане още по-забавно. Имаме 105 на квадрат, което е равно на, гледаме какво е пред петицата, в този случай 10. 10 умножаваме по 11, което е 110. След това 110 отива ето тук горе. 110, 25 добавяме, така че 105 на квадрат е равно на 11025. Яко!